От тук, защото искам сега да се свържа с господин Слави Бинев. Само, че ако мога, защото телефоните започнаха да звънят. Добре. Ало? О, да. Господине, вие ли сте? Да, на телефона. Да, малко лоша връзката. Да, сега мисля, че се чуваме. Така, господин Бинев. Да, прекъсвате някъде, не знам, може би от местоположението. Как се чуваме сега? Аз ви чувам прекрасно. Добре, сега и аз ви чувам. Знам, че вие каснахте само преди половин час в София. Наясно сте с кръглата маса, която се проведе вчера. Наясно сте също, току-що пуснахме едно видео на Жан-Пьер Оди пред Европейския парламент, който иска да знае какво се случва в България покрай депутата Волен Николов Сидеров. Всъщност, какво в момента става в Европейския парламент около случая Сидеров, но тук вече е замесена България, Европейския парламент, правителството, правосъдната ни система. Колко депутати тепърва още ще се изказват и ще се подписват? Доколкото знам, това е само началото на една много голяма акция, в която ще се поиска България веднъж за винаги да стане зона на спокойствие и зона на законност. Нещо, което тя не беше до момента, тъй като, както знаете, точката, по която тя подлежи на мониторингов контрол, е правосъдие и вътрешен ред. Това е изключително лош симптом. Всичко това, което се случва в момента, дискредитира за жалост българите и България. Аз се опитвам там да обясня, че нито Волен Сидеров може да представлява българите, нито Атака може да представлява България, защото истинските патриоти не дискредитират, а искат да дигнат името и високо. Нещо, което за жалост Атака в момента прави, и то в лицето на Волен Сидеров, защото за мен Атака не е Волен Сидеров. В Атака има много достойни хора. За жалост шайката около Волен Сидеров, които наистина се държат като глутница. Аз просто като се сета, нали, какви кадри съм гледал си с вашия колега, който бе нападнат от тях и с всички други неща, които сме виждали, това само излага България и не смятам, че нито един патриот, който обича своята държава, иска тя да бъде изложена. Добре, господин Бинев, това писмо, което беше пуснато в началото до Мартин Шулц, до Жозе Мануел Барозо, до Вивиан Рейдинг, до Клаус Лене, предполагаме стигнало до тях. Те ще реагират ли вече като представители на най-висшата инстанция в Европейския съюз? Те няма как да не реагират, защото вече хората, които се включиха към подписката, доколкото аз разбрах, като пътувах насам, аз когато тръгвах от Страсбург, бяха 11, но сега, когато пристигнах, ми се обадиха и ми казаха, че са били над 20 човека са подписали, а се очакват до... Над 20 човека? Това е новина. Над 20 човека. Над 20 души, а пък се очаква до следващата сесия да бъдат над 100. Тоест, това ще бъде наистина, този път ще се иска нещата не само да се свали имунитета на Сидеров и на шайката около него, защото той не е участвал сам. Те наистина са действали като организирана престъпна група. Ще се иска не само да се свали имунитета, но наистина да има ефективни действия и веднъж за винаги да има представител на високите политически кръгове, който да получи присъда, която отговаря на неговото деяние. Знаете ли вие няма как да следите днес какво се случи в първия ден в парламента в София. Никой не обели дума покрай това, което се случи във Варна и изобщо покрай поведението на Волен Сидеров. Всички мълчаха и общо взето това, което говориха, беше в рамките, че той самия трябва да реши, може би ще му го свалим имунитета. Европейския съюз е ясно ли, че всъщност в момента българското правителство, българския парламент се прави, че не чува и не вижда какво говори, какви са посланията на Европейския парламент? Това е въпросът, който се повдига всъщност. Даже не става дума толкова за Сидеров, а за пълната мълчаливост на властите в България, които фактически се правят, че едва ли не това не се е случило. Всички знаем, че закона и неговата сила е в неговото бързо прилагане, а не в неговото отлагане, защото хората,
които са замесени в едно такова нещо, било то свидетели, било то хора, които трябва да направят някои справки, когато видят, че нещо се бави и се тупка, първо може да се повлияе на свидетелите, второ, те се обезсърчават и понякога могат да се отдръпнат. Тоест, ако ние нямаме едно бързо прилагане на истинското правосъдие, е много вероятно ние да нямаме никакво правосъдие. Хората не трябва да се борят за своите права, а трябва да живеят ползвайки ги. Трябва да ви кажа, че веднъж винаги трябва да се разбера, аз съм против това да има имунитети. Ние трябва, според мен, всички депутати, не само българските, но европейски, въобще всеки хора замесени в политиката, трябва да бъдат пример на законите, които гласуват. Не може човек да има имунитет за законите, които сам е гласувал. Това е недопустимо. И имунитета трябва да те пази от просоти, а не ти дава право да вършиш просоти. Това веднъж завинаги хората трябва да го разберат. И знаете ли, най-опасно нещо е, че всичко това бе гарнирано, вместо да има едно самопризнание, да има, съжалявам, стана грешка, бях злоупотребил с алкохола или някаква друга причина. Изпадам в афект, когато пътувам с самолета. Може би хората тогава щяха да го разберат. Но когато всичко стане да се потулва с лъжи, така както действат едни бандити, както действа някой бандит от факултето, нали, който почва да менти след това, това е вече ужасно жалко. Защото според мен политиците трябва да бъдат модел за поведение. И вие виждате, че всъщност цялата тази система всъщност почва да се разбира, че е изградена върху една огромна лъжа. Говориме за национална сигурност, не сме били в казармата. Говориме за икономика, не сме изкарали една стотинка. Говориме за демографски скрип, нямаме семейство. Или поне семейната история е такава, че всеки цигански барон почва да се черви, когато чуе нещо по този въпрос. Отгоре на всичкото, обещаваме, че когато влезем в властта, както е в момента, ще дадем 500 или 1000 лева или 2000 лева, а в момента, в който влезем в властта, всъщност наистина си даваме, но всички тези пари си ги даваме на себе си, защото нашия пръст е златен. И защото нашия имунитет е златен. Нещо, което веднъж за винаги хората трябва да разберат, че се злоупотребява с тяхното доверие, с тяхната вяра в българския флаг, защото един истински патриот действа по процедури, действа с закона, а не е престъпник. Не е престъпник. Тук нямаме нападение на някаква чужда държава или някакъв чужд узурпатор. Има бит български полицай и бито българско момче. Аз смятам, че с вас, господин Касабов, и с НФСБ, ние трябва да поканим тези двама души в европейските институции, за да разберат, че те са герои, че те са постъпили така, както трябва да постъпи всеки един български мъж. Да защити някой, когато някой напада дама, независимо коя е тя. Но така постъпват българските мъже от българските... Трудно ми е да кажа джентлмени, но истинския български мъж, който има достоинство, който има наистина една вяра в това, че ние трябва да бъдем в помощ и подкрепа на тези, които имат нужда. Добра идея давате, но ми се струва, че върху полицаите може би ще бъде оказано въздействие и те няма да пожелаят да дойдат. Извинявам се, господин Касабов, че прекъсвам, но прекалено съм гневен в момента, защото, знаете ли, когато някой обвинява някой, че бил казал нещо, а от сутрин до вечер по телевизора, на мен просто ми става непонятно как е възможно хората да подминават такова гадолочие. Нали? Ти обвиняваш някой, че е казал нещо, по цял ден си по телевизорите и отправяш внушения за нещо, което е пределно ясно и на децата. Какво си направил? Така, говорите за безпардонно лицемерие и гавра с така обикновено български народ. Как се прощава наистина на някои хора, наистина да се държат като варадерски измамници, а не като български патриоти. Така, господин Бинев, искам нещо друго да ви попитам. Ясно, процеса на разобличаване на Сидеров е настояване от страна на евродепутатите България да вземе необходимите мерки, ще продължи. Въпросът е обаче, че ако се стигне до санкции, какво трябва да очакваме? Ще се стигне ли изобщо до санкции, ако продължава да се правят институциите на глухи и луди? Не, мисля, че европейските институции няма да остават нещата така. Аз, както ви казах, само е някаква интродукция. Също така, доколкото аз чувам, тъй като не съм много активен по тези въпроси, по проста причина, че се чувствам неудобно, че съм бил в тази ситуация. Но няма как тези неща да не минат покрай мене. Истината е следната. Аз, доколкото чувам, ще бъдат първо повдигнати, ще бъде възобновено делото във връзка с офшорните компании, тъй като в него има изключително ясна процедура и нещата са абсолютно ясни. Доколкото чувам, има много голяма вероятност да се върне и делото за Тракия, където господин Сидеров може да бъде призван като съучастник.
Тъй като там има осъдителна присъда на един от извършителите. Вие казвате, доколкото чувате, т.е. Вие от Европейския парламент чувате какво се говори тук и с българските среди. Но... Веднъж за винаги, когато се премине граница, е напълно нормално да се поиска цялата сметка. Напълно е нормално да се поиска цялата сметка, защото нас няма да ни уважават, ако ние търпиме подобно поведение. Българите ще бъдат презирани хора, ако ние наистина не кажем стоп. Така, това е нормалната логика, но ние сме в ситуация, в която логика при управляващите и институциите, които са в техните ръце, няма. Така че това, което вие и аз очакваме, може изобщо да не се случи, защото България е нещо съвсем различно от европейските практики. Не. Когато една политическа партия се държи като организирана престъпна група, тя наподобява на златна зора, която виждате какво се случи. Там веднага се видя, че всъщност там наистина се ползва само политическата дейност като параван за престъпни действия. Нещо, което ние го имаме на лице и тук. Така че никой не трябва да си смята, че е над закона. При това най-важното, че поведението на господин Сидеров, за жалост е провокативно, той търси проблема. За жалост, той не знае приказката, че който гроб копае, който гроб копае други му, нали? Така, добре, но ако си... За винаги ще го научи, защото той наистина да се употреби с това да търси конфликта, независимо дали има причина или не. Не представя да смята, че той е най-съвършеният човек, а всички други са едва ли не някаква друга порода. Аз много съм стискал зъби и по тази причина наистина съм гневен, защото много пъти се обикалях всички тези агресивни действия, най-вече заради това да не се държиме като братите от факултета. Но в края на краща веднъж за ние трябва да покажем, че в нас има и достоинство. И че в нашите отношения не само той е направил жестове, и аз съм направил жестове. Господин Бинев, виждам, че имате така все още доверие в българските институции, но ако всичко това, питам, не стане, не се случи или се случи половинчато, както си му е реда по-български, т.е. имитират този вид дейност, питам аз, какво Европейския съюз, как ще реагира? Мисля, че тогава цената ще платят тези, които са се затваряли очите. Тук няма да има двойни стандарти, може да сте абсолютно сигурен. Ако някой иска да го спасява него, трябва да го спаси с цената на собствената си кожа. Това мога да ви го гарантирам. Защото веднъж за винаги в България трябва да се разбере. Депутатите са слуги на хората, които са ги избрали, а не техни господари или тирани. Абсолютно сте прав. Добре, благодаря ви, господин Бинев. Тоест, не ми отговорихте само на въпроса, ще има ли санкции? Или санкциите са... Аз мисля, че това е Рубикона за България. Трябва да веднъж за винаги българите да разберат, че демокрация не означава диктатура на мнозинството над малцинството, а демокрация означава диктатура на закона. Това означава демокрация. Не може някой като каже, ние спечелихме нещата, всички подложим. Това е недопустимо. Демокрация означава ти да водиш в името на закона по правилата на закона. Добре, благодаря ви. Добър финал, господин Бинев. Бъдете жив и здрав и ще продължим и ще гледаме с интерес развитието и останалите депутати, които са се разписали. Предполагам, те също ще правят изявление. Благодаря ви още веднъж за това. Всичко добро ви пожелавам и на вас, и да знаете, че това е обща битка на България. Веднъж за винаги трябва да поведят истинските патриоти, а не да поведят градските хулигани. Благодаря ви. Благодаря, господин Бинев. Аз ви благодаря. Всичко добро. Всичко добро. Така.